Сега за слушателите на Радио Европа, новините сега на 105.6 за района на София и за всичките ни зрители тук в студиото на Европа сутрин вече е Богомил Добрев, писател. Един от младите ни таланти, потопили се в областта на фентазито. Оказва се, че имаме много млади амбициозни творци, които решават да пишат. А пък ние винаги се радваме, когато представяме такива амбициозни млади таланти. Добро утро! Добро утро! И в началото веднага ми се иска да ви питам, не е ли малко демоде за един младеж на вашите години? 24 вече имате ли? Направи ги сега. Добре, ето, за един младеж на 24 години в аферата на компютрите, на умните устройства, да се връща към писането и към книгите. Ами, не е точно така. Мисля, че литературата е нещо вечно, което винаги е важна част от нас и мисля, че така ще бъде за много дълги години напред, независимо дали все повече електронните книги навлизат. Мисля, че хубавите книги ще останат с нас завинаги. На своя си първоначален носител. Да. Хартиният носител. Добре. Ами много хубаво, ако повече така млади хора мислят и се насочват към книгите, ама ето, че може би по вашият пример ще има и повече, които ще се насочат към тази книга. Дори спомням си някои неща, които прегледах, казвате, че феновете ви, с някои от които се срещате, се насочват към автори, на които и вие сте обърнал внимание, така че хубаво е това. Добре, откъде дойде писането обаче лично при вас? Нещо сънувахте ли? Позволявам си така леко шеговито, защото е все пак фентази. Нещо по семейна линия ли или нещо друго съвсем различно? Може би е смесица от двете. Смесица. И сънуване има. Добре, чудесно. И от семейството ми някои хора, особено прабаба ми, се занимават с литература, с английски, с езици. И аз също английска филология след нея. Преди това немски обаче. И немски също, немска гимназия. И всъщност от малък чета фентази, минал съм през почти всички важни автори. И по едно време реших и аз да пиша. Яне, кажете, кои са важните автори според вас, като казвате фентази? Ами, разбира се, почваме с Толкин, Властелина на пръстените, Силмариллион, всичко от него, мисля, че е задължителна база. После може да минете и през Тери Пратчет, Света на диска, което също съм изчел всичките книги от кора до кора. А също и се вдъхновява много и от Пътеводителя на галактическия стопаджи от Дъглас Адамс. Един култов момент също. Да. Добре, а какво още искате да знаят хората, които сега се запознат примерно с вас? След малко ще покажем и книгите, защото и те станаха вече две. Ами, обичам хумора. В книгите има много хумор. Фантастика с хумор. Интересно. Обичам да смесвам сериозните моменти с комедията, да има контрасти, така се получава хубава история. И за образованието малко вече започнахме до някъде. Първо гимназия с немски. Да. И сега английска филология. Да, в Софийския университет. В Софийския университет. Клас. И другото, което аз разбрах, е, че всъщност приемате промишлени количества кафе. Предупредих колегите да скрият всичкото кафе преди да дойдете, така че за нас няма риск. Надявам се и днес да сте си взел дозата, за да довършим до края разговора. Нали? Взел сте си дозата. Хубаво, обаче за младите хора не е полезно чак толкова много кафе, ли? Аз не се чак толкова. Добре, не чак толкова много. Едно-две на ден ми стига. Добре, в света на фантазията обаче, с която се занимавате и където пишете, има ли нещо друго ободряващо, като напитки или като представи, като въображение? Ами, може би една-две бири от време на време. Това също помага. Добре. Кажете ни сега, как се започна с индор? Така всъщност се казва поредицата от фантазии, които ги има вече в твоето творчество и те са в две книги. Ето сега ще покажем тук на коя камера, колеги. Ето на тази камера. Това е Индор, първата част и братството на почти пълната луна. Тя излезе миналата година. Да, през май. През май. Година. Значи на година по една книжка. Горе-долу така се получава. Това е добър вариант, защото преди интервюто си говорихме с колеги как има поредици, за които се чака по 14 години. В твоя случай почитателите и феновете на тази литература няма да им се налага да чакат по 14 години. Ако продължаваш така, всяка година ще имат
Добре, и втората книжка, ето я, Индор и сянката на страданието. Тя е, между другото, и по-обемна. Очевидно има сериозно развитие. Хайде сега, кажете ни малко повече. Кой е Индор? Защо точно Индор? Какво се случва? За какво се разказва? Индор е главният герой в историята и общо взето магията изчезнала преди повече от 2000 години и най-голямата му мечта е да бъде магиосник и да я възроди. И това той постига чрез своето тайно братство на почти пълната луна. И оттам почва приключението, магията се връща в света и героите веднага биват поставени в множество опасности. Разбира се, има много смях. И накрая, разбира се, появява и големия злодей, който го има на корицата. Който го има на корицата, да. Добре, ето, създаваме работа на колегата оператор. Имаме да му връщаме от сутринта, така че може да продължим да му показваме разни картинки. Не се притеснявай, показвай съвсем спокойно. А това, което прави впечатление, са илюстрациите и може би една интересна комбинация между фентази, роман, трилогия, може и повече, да не знам, вие ще ни кажете, и комикс. Защото илюстрациите наистина са така доста интересни и с хубав замисъл. Историята ще бъде трилогия, да. А, ето, оцелих. И илюстрациите са дело на много талантливия Добромир Томов. И да го споменеме него, да. Той ще го вземем завинаги да показваме илюстрациите, да ги... Добре, хайде сега ни казват колегите, че можем да се пробваме да покажем и вътре рисунки. Ето, на тази камера, добре. Ами това са двама от героите, Джак и Кейт. Хубав избор. Колегите ще се зарадат особено на Кейт, поне. Дано е положителен герой. Да, те са влюбената двойка в книгата. А, добре. Любовната история. Имаме още. Да, има общо 11 илюстрации в книгата и карта на света. А, карта на света. Защо пък карта на света? Какво е интересното в тази карта на света? Там се показват различните места. Не, да я покажем, малко трудно ще се разбере. Малко е дребна. Да, я да погледна аз обаче, за да получи някаква представа. Веднага не знам защо погледа ми се насочи към мокрите низини. Обяснете ни го. Това не е предназначено с този смисъл, просто там вали всеки ден и затова така се казват. Но може да прозвучи и по друг начин. Да, така е. Аз точно това имах предвид, че вали всеки ден. Добре. Сега ще трябва да се съсредоточим и да продължим нататък. Откъде и защо точно Индор? Индор, по-скоро името идва, защото Индор винаги си стои вкъщи и изучава магията. Рядко излиза навън, по цял ден стои затворен в своето мазе и затрупан с прашни учебници по магия. И това идва от английското индор, нали? Да, което значи вкъщи. Така. И оттам тръгват нещата. Хубаво, ама защо такава една комбинация? Хем фентази, хем магия, хем така места, в които много вали. Да може да си получим една такава представа за света, в който се опитваш да ни вкараш. И света, точно това, че е шантов, случват се неочаквани неща и има най-различни места, които на пръв поглед нямат никакъв смисъл, но после стават по-важна част от историята и така постепенно се надгражда и се развива света. Това пък от друга страна, не е ли малко опасно създаването на паралелни светове? Знаем, че днес младите хора така, като че ли се опитват да избягват реалността. Защо? Плаши ли ви реалността? Какво има там в нея? Трудна ли е? Не, плаши, просто е малко скучна. И скучна? Тук е малко по-интересно в този свят. Там е малко по-интересно, казвате. Дали пък така мислят и читателите? Как е там положението? Имате срещи с тях? Какво ви казват? Ами, до сега не сме имали отрицателни мнения от феновете. Много са доволни. Срещаме се с тях, когато примерно на панаира на книгата или на такива места. И като има изложения, да. Винаги слушаме феновете и се слушаме в съветите им как да подобрим поредицата за напред, какво може да се подобри. Слушвате си и в читателите си. Това е интересно, да. И какви съвети, между другото, ви дават, които възприемате? Какво тях би ги провокирало повече като развитие? Ами най-вече, разбира се, Индор, Джак и Кейт, на къде да отиде връзката им или какви приключения да има, къде да отидат героите. Значи все пак онова, което става до някъде в реалният свят, нали, любовта между хората, нали, мъжа, жената, това все пак го има в плита се вътре. Да, разбира се. Добре, другият
интересен момент в случая е как един млад човек успява обаче да пробие на книжния пазар и кой решава, че може да гласува доверие на млад човек, който е така, ще си позволя този израз, все още зеленичък в писането, имайки предвид, нали, не чисто като съдържание, а просто като това, че все още е млад и че те първа навлиза. Първо трябва да бъдеш забелязан от издателство, което, нали, в България е трудно и всъщност навсякъде по света е трудно. И издателството трябва да наистина да има доверие в теб и в поредицата. И след това следва дългия процес по издаване, нали, намиране на илюстратор, да направим корици, илюстрации, да, всякакви обработки на текста. И как се постига това? Как се грабва вниманието на един издател? Как, с какво трябва да го впечатлиш? Трябва да си нещо по-различен, провокативен или както в случая? Ами, разбира се, трябва винаги да се стремим да сме по-различни, да покажем с какво точно нашата творба се различава от всички останали и така да привлечем вниманието на издателството. Добре, кога да чакаме третата част? Сигурно някои от твоите фенове са изчели и втората. Третата също ли ще бъде още по-обемна? Тук виждам колко страници е. Сигурно... Над 400. Над 400, да. Над 430 даже е втората част. Третата в момента я пиша и се очаква най-рано в края на годината да е готова, но... Още тази година има шанс да се появи. Има възможност, да, но може и да се забави, според зависи как ще изградя сюжета, героите, защото историята завършва и трябва всеки герой да му бъде обърнато внимание. А имаш ли идея след това накъде? След това имам идеи за по-нататъчно развитие на историята, например след 10 години по-късно, какво ще се случва, какво е станало с героите, каква е съдбата им. Имам и вариант също за предистория, която да обхваща събитията от преди 2000 години, когато магията е изчезнала мистериозно. Значи ще имаме и нещо като пост-трилогия. Не знам още дали ще е трилогия, но със сигурност ще продължи историята по-напред и след третата книга. Добре, а с оглед на образованието, немски, сега английска филология, с писането ли ще продължавате или има риск да кривнете от този път по някое време? Със сигурност ще продължавам с писането. Няма никаква опасност, нали, да кривна от пътя. Добре, да. Ние обаче ще наблюдаваме и ще следим. Успехи ви пожелаваме. Благодаря. И верни фенове, които да си чакат с нетърпение следващите издания, които си им подготвил и на трилогията, пък и на това, което предстои за по-далечно бъдеще. Благодарим ти, че ни гостува. Аз благодаря. Приятна среща. Богомил Добрев, един от младите ни писатели в областта на фентъзито. Вие останете сега с програмата ни. Имаме спортни теми за вас. Може би и нещо друго са подготвили колегите и новините 7.30.